И здравейте хора, днеска отново ще се пробвам да аура фарбвам. Миналия път успях, но сега успеем. Както знаете вече, не съм много добрия. Така че сега ще се пробвам да направя нещо. Това е зомби. Сега ще лата букетност 360. Ако успея, трябва да ръста. Все пак харесайте. Защото е готино. Не, ако просто ви харесва тези видео и се харесайте и просто правите каквото искате. Не съм видео. Сега ще се опитам от 360. 360. Успях. Ей! 3 в 60. Много съм. Много се зарадвах. И сега за любимото. Лоп. Айде. Изчакай. Фю. Изчакайте. Все. Започвам. И това беше за днес. Чао!